Днес бяха дебатите по четвъртия вот на недоверие за третото правителство. Борисов, министър-председателя, не присъства, защото имаше среща с кипърски министър и с агитката на Левски. Ето три от изказванията в пленарната зала. На Корнелия Нинова, на Георги Марков и на Мустафа Карадая. Искането за гласуване на вот на недоверие на правителството на ГЕРБ и Обединени патриоти е предизвикано от провала в областта на опазването на околната среда и водите. Водната криза в Перник, а вече и в други градове и села, нерегламентираните тонове внесени в България отпадъци, както и опасните стойности на замърсения въздух, са пряка последица от безхаберие, некомпетентност и корупция. Кризата не е природно бедствие. Тя е управленско бедствие. Вие днеска как ни ви дойде на ум, че има бедствие в Перник и да кажете? Ние обявяваме война на бедствието, а не на правителството. Няма преклузивен срок в Конституцията. Няма давност. Може да поискате вот на доверие и по-късно. Вие искате пир по време на чума. И сега чуйте, по-скоро избирателите да чуят към какво ни тласкате. Не да ходи премиера на България в Перник и да решава кризата, а да се върти конституционна рулетка, ако се свали правителството, и да припка с папката при президент. Напред, назад, не знам как ще постъпи. След това госпожа Нинова и тя да припка при президента. И накрая, разбира се, ще се намери трета политическа сила, която няма как една година пред изборите да не се направи на национално отговорна и да поиска коалиционно правителство, спасение и така нататък. И накрая да си дойдем на думата, за която вие искате. Служебно правителство, това предлагате. Ами това е върха на национална безотговорност тия 30 години. Налице са доказателства за тежка некомпетентност, за несистемно мислене и политическо късогледство. Неспособността на управляващите да се поучават от грешките си е свидетелство за невежество, при което колкото и пъти да се повтаря една грешка, тя не води до качествена промяна в управленския модел. Ние от ДПС заявихме твърдата си подкрепа за внесения вот на недоверие, не просто защото сме опозиция, а защото сме убедени в вредата, която нанася днешното управляващо мнозинство. Нарочно пуснах тези записи. Господин Инджов, Иво Инджов, специалист по политическа комуникация, преподавател в Великотърновски и Софийски университет. Как ви звучи това? За вода изобщо не се говореше, като изключим това, което каза в началото Корнелия Нинова. Ами, прави ми впечатление, че депутатите и говорителите на ГЕРБ продължават да развиват сюжетната линия, че има едва ли не заговор срещу правителството, че не е редно в този момент да се иска вот на недоверие, че трябва да си подадат политически сили ръка и да работят заедно за преодоляване на водната криза. Така говорят управляващите, но това не носи точки, няма бонус в момента, защото опасността водната криза да се разпростре и в други градове е реална. Факт е, че водата на Перник свършва, факт е, че пожарният план, изготвен за доставяне на вода от София, крие много въпросителни и е възможно кризата да се задълбочи. Така че БСП резонно увеличава темпото, иска вот на недоверие, ще има политически дебат, той вече се води по тази тема. Въпросът е, освен политическите дивиденти, които ще излече опозицията, действително да се получи един отговор, кой е виновен. Да, защото за Нено Димо вече не се говори. Или почти. Няма отговор на въпроса къде е водата, къде са парите, как ще дойде новата вода. Всъщност, този... толкова дълго, за кратко време надали може да се отговори на тези въпроси, но сега трябва да се потърси политическата отговорност. И надали тя е само на Нено Димов. Аз не знам той дали ще има някаква друга отговорност, ще бъде доказана, че има политическа отговорност. Има, но имаме и министър на регионалното развитие, който има пряка роля в... Обаче тя беше пощадена. Тя е пощадена, да, защото тя е от министрите на ГЕРБ. Те очевидно не се закачат.
Ами не е точно така, защото нали, всъщност и Борисов го каза, ние нашите министри, защото всъщност си отиде министъра на националистите, Нено Димов. Да. А Аврамова, която... Защото Бойко Борисов винаги каза, няма проблем, когато са виновни наши министри, аз ги отстранявам. Аврамова е на ГЕРБ и остана, а Нено Димов, който беше на националистите, си отиде. Ами може би има смяна на модела. Една година преди изборите, на смяна на модела на носене на отговорност. Действително, до сега Борисов отстраняваше министри, за които съществуваше подозрение, че са се провинили, че са се провалили, а сега възникват въпроси защо се крепи министърът на регионалното развитие. Защото, нали чухте отговорът, ами добре, той дори да си отиде правителство, дори да си отиде и един, двама, трима министри, водата няма да дойде. Това говорене, какво показва изобщо? Показва арогантност. Арогантност и опит да се прехвърли проблема върху предполагамата агресивност на опозицията, да се минимизират щетите, ако разсъждаваме в категориите на политическия пиар, да се прехвърли топката в противника. Но ние виждаме, че непрекъснато гърмят и други скандали и има един общ знаменател между тях. А това какво е, като това постоянно гърмене на скандали, ако използваме и един друг образ, е като сваряването на жабите ли? Вижте, не случайно Георги Марков казва ми на Корнелия Нинова, вие не бяхте заплашили, че пилците ще се броят на есен, това е била казала Нинова през миналата пролет, но в крайна сметка, като преброихме пилците, ние спечелихме изборите. Та, какво това, въпреки всичко, няма да образът, има промяна. Да, на този етап надали ще има, защото въпреки негативният образ на ГЕРБ, въпреки че той губи доверие и подкрепа все по-осезаемо в цялото българско общество, няма една действена алтернатива, която не само да посочи грешките на ГЕРБ и на това управление, но и да покаже някакъв действен план за развитие на България, да вдъхне надежда на хората. Ама не е ли проблема всъщност с, извинявам се за думата, с имиджа, с образа на БСП? Да, какво, именно... И най-доброто нещо, дали, ето Корнелия Нинова днес предлага нещо конкретно. Да. Дали е добро или лошо, никой не знае. Да. Но всички казват, ама не, те да сега няма да не дойдат комунистите да не управляват, какво предлагате да бяха... Това е проблем първо, че няма доверие, че смяната ще доведе към по-добро. Това е от страна не само на политически незаинтересованите, но и тези, които би трябвало да подкрепят БСП сега в този момент, при положение, че са критици на ГЕРБ. Но същевременно, действително, има сериозен имиджов проблем. БСП, тя има и комуникационен проблем, че не излъчва доверие, не успява да завладее хората. А тук проблемите са много сложни, причините са много сложни. Това е резултат от липсата на автентичност на тази партия. Тя не знае каква е в момента. Не знае, ако използвам един шаблонен израз, на кой бог се кланя в момента. Дали на консерватизма и национал популизма, дали на новото модерно европейско ляво, дали на нещо друго трето. Не знаят. И по този начин, всъщност, както много от вашите колеги казват, това е един танц между Борисов и Нинова. Наблюдателите остават с впечатление, че по някои от горещите проблеми БСП само симулира опозиционно поведение, но на практика оставя тупа топката и дава инициативата на други го. Добре, вижте тази... Например, закона за хазарт. Точно така. Ето да, сега проблемите с хазарт. Ето ги две карикатури. Мисля, че едната беше на Чавдар Николов. Това е на Комърницки, национална лотария. И ето виждате кой търка картончето, Бошков. Нали? Това е общо взето фона. Това е на Комърницки. Другата карикатура е на Чавдар Николов. Тя е дори според мен малко по-добра, ако може изобщо да се прави класация. Преди се наложи да си режем опашката, сега черепа, казва Борисов. Защото всъщност днес този много интересен дебат. Кой е виновен за това състояние на законите за хазарта? Този хаос на какво се дължи според вас?
Защото забелязвате ли колко много противоречиви мнения? Освен, че си променят властта постоянно позициите, вчера ще променяме ставките, днес ги връщаме старите, обвиняват Бошков за едно, пък го вкарват в закона, днес го отменят. Очевидно, политиката, управляващите през последните години, можем да кажем през последните 10 години, защото ГЕРБ на практика са на власт, но можем да кажем и през последните 15 години, защото преди това пък други управляваха. Управляващите в България толерират хазартния бизнес, по ред причини, но конкретният проблем е какво става с лотарийните игри. Защо те досега са били толерирани по този начин, защо има взрив на рекламата на тези игри, какви са щетите за обществото и по какъв начин сега ГЕРБ се опитва да коригира тези щети и защо БСП е толкова тиха точно пък по този скандал. Какъв е вашия отговор? Защото всъщност забелязвате ли, най-скандалният въпрос е, че никой не поставя въпроса за щетите на обществото. Говори се хипотетично, че спорта щял да пострада, пък Левски, пък горките фенове, пък те с Бошков ли не са ли. Никой не говори за това как е свързан хазарта с бързите кредити, каква е тази зависимост. Аз поне не съм чул. Как се отразява на учениците, на децата, дори ако щете това, превръщането на търкането на талончета в едва ли не в национален спорт, това също не се дискутира. Очевидно има някакви форми на зависимост на политици и политически партии. Ма тя е сигурно ясна. От тези лотари и структурите, които тя не е ли ясна зависимостта? Тя е финансова. Ами каква тя, тя е финансова, но ние пък виждаме, че в държавния бюджет приходите са много по-малко, отколкото би трябвало да бъдат. И сега се прави някакъв опит да се коригира този модел, но виждаме, че тук също има изкушение на политиците да отстранят. Не ви разбрах, за кои... А кой модел да се коригира ли? Не, за кои приходи говорите? Че не могат да приходите бъдат от лотариите, са много по-малко, отколкото би трябвало да бъдат заради формулата на изчисляване. Да. Както, нали, не знам дали вие го написахте или някой друг в Фейсбук, че виждайки тези отсъстващи милиони, Борисов си каза, защо да ги нямам аз в бюджета в една предизборна година. Не, аз това не съм го написал, но противоречивите действия на правителството и на управляващите дават повод за такива коментари. Сега, хората останаха с впечатление, че се взема един бизнес, вече разработен, с намерение по някое време да се даде на друг. Да, обаче управляващите отричат. Категоричен беше. Така, и тук се играе с думи. Някои казват национализация, други казват монополизация. Няма лошо според мен, ако лотариите всички станат държавни. Но тук трябва да си зададем следният въпрос. Дали това е най-удачният ход? Защо не беше приет далеч по-либералният закон на Валери Симеонов преди известно време, който предвиждаше спиране на рекламата на хазартните игри и ограничаване, доколкото си спомням, на местата, където да се продават. Тогава нямаше да има такива проблеми. И драми. И драми. Но сега аз намирам и друга връзка. Това, което държавните органи са направили, т.е. проспали този проблем с плащането на по-малко пари по тази особена формула, която сега ми е трудно да обясня, те са проспали този проблем. Държавната комисия по хазарта. От друга страна имаме контролни органи, които са проспали проблема с водната криза в Перник. И къде е държавата и какво си мислят хората, обикновените хора, за държавните органи? Какъв е образът на държавата? А какво доверие хората да имат в държавните структури? Мисля, че отговорът е ясен. Трябва да завършваме на всъщност атомизира ли се обществото? Разпада ли се? Да, категорично. Обществото се разпада, защото от една страна хората виждат, че между тези, които са навърха в парламента, в правителството и между тях, като че ли няма почти никой с безотговорността на междинните държавни органи по различни нива. Освен това, тези, които живеят в по-малките градове, в малките населени места, ами на тях в буквалния смисъл им се разпада връзката, транспортната инфраструктура. На много места няма автобусите, няма как да стигнат до големият град. Атомизира се и човек се затваря
в кръгът на приятели, близки, роднини. Това е социалната ниша, в която функционира българина. Няма посреднически организации, които са изключително важни за гражданското общество. Няма доверие в държавните институции.